Здравейте, прекрасни хора! Няма по-подходящо място да се включа днес все още в енергията на равноденствие от един град, който наричат и е наричан града на светлината. Равноденствие е наистина изключително специален момент от годината, особено за древните хора. Времето, в което енергиите на светлината и енергиите на тъмнината се изравняват. Време, в което от тук нататък в годината е добре да започнем да обръщаме едно по едно сетивата си навътре. От този период, в който наистина бяхме обърнати навън, енергията беше дори леко разпиляна, енергията на лятото, на пролета, много силно насочена навън енергия. Времето на равноденствие е времето, в което наистина е добре да започнем да се събираме малко по малко навътре към себе си. Това е времето, в което така енергията на тъмнината или нощта започва малко по малко да нараства, а светлината малко по малко да намалява. Времето, което е подходящо да започнем да притихваме, да започнем да медитираме, да започнем да обръщаме внимание на това, което се случва във вътрешен план. И ако досега цялото ни внимание беше насочено навън към света, от тук нататък малко по малко е добре да започнем да обръщаме внимание на вътрешния си свят и на това, което се случва вътре в нас. Мястото, където се намираме, е много специално. Това е един замък, който се нарича Сао Хорхе или Свети Георги в Португалия, в Лисабон. Лисабон, който е наричан града на светлината заради изключителната светлина, която има тук. Както казват всички хора на изкуството, за да се случи изкуство, е добре да има светлина и въобще светлината е много важна част от изкуството. Лисабон е бил наречен така заради това, че тук наистина деня, лазурното небе, изключителните залези, които има тук, наистина дават една много специална атмосфера и то атмосфера базирана на много специфичната светлина, така че той всъщност от хората на изкуството е наречен по този начин. Намираме се в един замък, който всъщност е построен на най-високата точка на Лисабон, мястото, от което се вижда абсолютно навсякъде. Сега ще те разведа малко из това много специално място. Един замък, който е строен през 11 век, изключително старинно място, изключително специална енергия. Въобще Лисабон е място, което има изключително специална енергия и залезите тук са много специални и тази специфична фадо музика, която звучи от всякъде и въобще тук навсякъде звучи музика по улиците, на където и човек да минава, има хора, които свирят и създават много-много красива и специална музика. Аз бях препоръчала преди да започна да те развеждам мъничко и с този прекрасен замък, в който се намирам и да ти покажа какви невероятни гледки има от тук. Искаше ми се само още нещо да кажа. Много важно е да изпратим онзи важен голям период на светлината, от който вече излизаме през равноденствието с енергията на благодарността, с медитацията на благодарността, нашето прекрасно бижу, с което вече разполагаме. Днес бих ти препоръчала отново и дори следващите два дни отново си запали свещичка в твоя дом. До вечер, когато започна да се смърчава, без значение къде се намираш, като символ на енергията на светлината, която така или иначе малко по малко започва да намалява, взимайки превес тъмнината над светлината, така че чисто енергийно и днес, и утре, ако вчера си запалил свещичка, нека в три поредни вечери, ако започнеш от днес и го направи днес, утре и следващия ден, да си запалиш свещичка вечерта като символ на
желанието ти да запазиш светлината вътре в себе си, въпреки че навън от нас тази светлина ще започне малко по малко да намалява и тъмнината да взима превес, вътре в сърцата ни нека да оставим запален този пламък на светлинката и този стремеж към светлинката и този купнеж за светлината. Така че малко сега от мястото, където се намирам, наистина изключителни гледки има тук. Ето зад мен можеш да видиш много старинния замък от 11 век. А ето сега ще ти покажа невероятната гледка, която се открива. Както ти казах, този замък е построен на най-високата точка. От тук се вижда във всички посоки. Интересното е, че Лисабон, основните сгради, които са запазени, са сгради между 15 и 18 век. Тук все още могат да се видят тези много специфични за Португалия сгради, които са целите облечени с керамика. Сигурна съм, че си виждал такива керамични плочки с много специфичен рисунък, които са безкрайно характерни за това място. Показвам ти още малко от тази крепост. Тук, разбира се, могат да се чуят всякакви езици от хора от целия свят. Ето този мост е моста, който свързва двата бряга и точно там напред е всъщност излаза, изхода към океана. А ето там, надявам се много да се вижда, ето тук е статуята, монумента на Христос, който всъщност е направен като пълно копие. Мисля, че малко повече трепти. Направен е като пълна копия на статуята в Рио. Мисля, че горе-долу се видя. По някакъв начин. Опитвам се да изляза от този рим. Така. Отново показвам. Всичко тук е безкрайно добре запазено. И отново след малко ще те изведа да видиш тази много-много красива и много специална статуя на Исус, която е нещо като... тя е всъщност вдъхновена от статуята в Рио. Не случайно знаеш, че цяла Бразилия говори именно португалски. Португалия е била една много велика страна. В миналото тя е имала най-големия флот на света или може би един от най-големите флотове в света. Това са португалците са били тези, които са направили от най-големите открития на нови земи и са завладявали безкрайно много нови територии. Много това е причина да бъде толкова богата тяхната култура и толкова много влияние да се вплитат в едно. Тук, ето сега отново ще ти покажа тази въпросна статуя. Ето това е Лисабон много високо, от най-високата точка, която имаме тук. Сега ще те заведа още малко по-нататък на едно място, където можем да видим морето. Това е един огромен залив. Много е интересен начина, по който морето, океана се врязва в самия град. И всъщност това прави града толкова интересен, толкова разнообразен и с толкова хубава енергия. Дървета от пини, т.е. пини има навсякъде тук.
Може би чуваш камбаната. Искрено се надявам да чуваш камбаната. Смятам, че това е много, много хубав знак точно по време на нашето лайфче. И сега те водя да ти покажа място, откъдето се вижда другия бряг. Място, където, между другото, тук времето е още лятно. Повече от 30 градуса е температурата навън. Буквално може да се усети лятото тук. Разбира се, невероятно спокойствие. Ето го лазурното небе, за което ти разказах преди малко. Всякакви езици се преплитат. Това е може би едно от най-предпочитаните за туристите места. Yes, it's very sunny day. Yes. And, it's a Sunday, so. Yes, exactly. It's a sunny Sunday. Yes. И отново камбани. Много се надявам да чуваш тези камбани. The city was not very important from the political point of view. Kind of strategic. Why? Because all the chiefs who were surrounding the peninsula, Iberian peninsula, has to pass here in the region. Right. As you can see, the river here is very large. It's huge. It's as big as the Mississippi. And very calm. Yes. Even Много-много специална е енергията на това място. Въпреки, че има толкова много хора, има в същото време едно много приятно усещане за хармония, което цари тук. Въобще целият Лисабон, въпреки, че е толкова цветен, толкова интересен град, в него наистина може да се усети това много специфично спокойствие, което цари навсякъде. Странно всъщност като комбинация, но е факт. Ето едно много красиво дърво. Надявам се да чуваш и птичките. Това са прословутите малки улички на стария град. Ето тук може да се види една много интересна чешма. И въобще града на светлината, града където светлината рисува изключителни образи, изключителни картини, изключителни асоциации създава. Място, където залезите са наистина точно поради тази особеност на светлината, която цари тук. Много съм щастлива, че все още в енергията на равноденствие, все още в енергията на този толкова специален момент, когато всичко това, което човек купне, всичко това, което създаде като желание за това какъв иска да е следващия нов цикъл от живота му, защото сега започва буквално един нов цикъл. Те са на път и имат силата да се сбъднат, така че както бях писала вчера, препоръчвам от днес да се слуша медитацията за изобилието, дори в продължение на 3 дни. Запалвай си свещички вечерно време като символ на светлината, която имаш намерение да запазиш в сърцето, в душата си, и медитацията изобилие, с която буквално следващия цикъл, който предстои,
да можеш да очертаеш начина, по който искаш да се случват нещата, онова, което ти се иска да преживееш, да постигнеш, особено много във вътрешен план, нещата, които ти се иска да изградиш във вътрешен план. Това е момента на много-много силни намерения, които можеш да посяваш, и те, разбира се, както знаеш, с нашите практики няма да имат никакъв друг избор, освен да покълнат. Сега тук, от този прекрасен замък, който се намира на най-високата точка на Лисабон, носител на много древна култура, защото знаеш, че Лисабон също е един от много старите градове, населен от много-много хиляди години. А от града на светлината ти пожелавам един много вълшебен ден и един нов цикъл, който да бъде изпълнен със светлина. Светлина в живота ти, светлина в сърцето, светлина в нашите мисли, светлина в нашите взаимоотношения, светлина в нашите намерения. Така че нека бъде светлина, дори и във времето, в което тъмнината малко по малко започва да взима превес. Нека бъде светлина, нека да я запазим жива, нека да я запазим силна вътре в нас. Желая ти вълшебен, магичен, много дъгичен ден и много светъл нов период, който предстои да изживеем заедно. До скоро! Вълшебен ден!